Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 мини-игри. Преди да започнем с клипа, искам предварително да се извиня за първите две мини-игри, че микрофонът бъгваше и леко пукаше, но в следващите всичко е окей. А вие не забравяйте, че ако искате още на тези мини-игри, пръснете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да мием 10 000 лайка и освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Приятно гледане. Хупър! Леле, кажи ми, че има друга. Добре. Не, аз ще взема пант. Коцакай с Робин. Дай да го турмозим, Ще го блъсна. Тонката скочи веднага. Не ми кажа, някой има удари в линията. Тони умря. Коцак, къде си? Оле, майко! Каруца ми стана клада още в началото, бе! Тя е на нищо вече. Искам да ти падне предната гума, да се види само на две от това. Той ще спре ли да ме... Чакай, той има ли как да му падне изобщо гумата? Мисля, че да. Опа, Фокса! Чакай, чакай! Брат, това какво прави? Брат, виж ми гумата, бе! Коца, ще те убия! Не! Въсе, ти имаш и къстъм изобщо. Да! Брат, теме джаската ти е кога се скуча на плата. Тя ще... Аз мисля да скоча. А, не, няма да скоча. Добре. Мен още не ме е загадил. Точно на началото се разкоча. Ох, защо ме пускате, бе? Айде! И виж го! Крадеца! Чао, чао. Айде, коце! Няма, брат, това е съдбата на всеки Робин. Така е. Ей го и Севаста! Искаш да бутна и него. Да летни като пърце. Ох бе! А тука защо се блъскат, ако не е тайна? Те не спират да ме бутат. Ама те не печелят нещо от това, че ме блъскат. Аз качам. И аз качам. Така. И точно 60 ярда съм скочил. Той го обърнах без искам. А! Добре! Имаме късмет! Денката не скочи. Добре, за какво го правят тия? Качам. То така по-бавно ми зарежда джъмпа. А, не са го кикнали, добре. Една ми се гади. А, пак се връща. Човек, какво става, бе? Гошо... Ще зареди, то умря. Гошо, изяди боба. 17 човека сме живи. А то вече стана мега бързо. Той си е взел колела с него. Аз... Не. Как е назаде? А, не. Окей. Опа! Той е падна от картата. Не! Използвах си джъмпа! Аз умрях. Мене ме хвърли от 10 часа, човек. Три пъти бях подред във въздуха. Жив ли си? Да, жив съм. Ще го спечелиш. Ми 9 човека сме живи. Как те стрелят толкова малко? А! Ей, тука са лошо. О, добре! Върза ти. Върза ми, да! Добре, сега ще рискуваме. Той не го изстреля. Така. Дано не се върне. Йес! А, тоя наистина, що не го изстрелва? Лагва му нещо. Много му лагва. То е, явно е лаптопа му е в Макдоналдс. Не! Не! Втори съм! Човек, втори съм! Ей, рънър съм! И аз. Така... Чай, това каква кола е нашата? Лаки фюселейд, уве бе ужас! Не знам какво е. Да. Фюселейд. Той монстър ги знае, човеки. Болен бе. Ще умра, ще умра още първи, защото... Те са с какво са с камилия ни пак. Това е пак не балансира. Мале, мале, мале! Как щях да умра първата секунда? Бате! И то там, как се измъкна? Тагера е по таван! Ора, лаги ми! Толко здраскан! Той толкова добре се е направил червен, тука на тази платформа. Коце! Брат, не ми го носи на тука, бе! Мен ме бутнаха долу.
Аз се крия по аглите. Окей, почвам пак да бягам. Аз се спрям да лаги. Але, продължава да лаги. Хора, на вас не били лаги. Куце! Помощ! Бягай! А! Ти има голят цял мене, остави ме! Остави ме! Монстра не е там! Назвай ме! Маля, как че искам? Лаги, тежко, тежко лаги! Монстра, цъкни се! Ме изчакай. Ме изчакай. Няма да цъкам по-бързо. Мисля, че е като гледаш на това. Беги! Носи късмет. Никакъв късмет не носи, брат. 13 човека избиха почти всички човек. Половината са мъртви. Еми, то покрай тебе как да не избият всички. Все още никой не се кача горе. Тия са много зле. Напротив! Крадец, внимавай! Оле, да, знам, точно. Ту те гони. Не! Нормално да не гони, не да обича. Абе, брат, как ме докосна, бе? Ела, ще те чъпна, челно ще те шибна. Монстър е. Брат, тук има двама, които са да тафака и са живи! Аз тук се напрегнах да бягам! Скъсах си дупчетата! Скъсах си мръсен, да ти съхне семейството, всичко да ти умре, бе! 8 човека! Нуб, скапа, брат, какво седи? Така. Минута и половина. Умряха. Може ли да не ми лагва толкова брутално? Какво се случва? Име ме гони са толкова. Кеглата ме спаси! Кегла! Василий! Рип Коцио. Ба, Тофо! Тофо става червен, такова много мадрази. Май компютър ми издава багажа. Снимай с процесора, бе, брат. Ти си помисли, че сте. Еми, ето, точно за това трябваш да имиш райзер, защото има повече ядра. ПОМОСТ! За ядрата, тя са достатъчни. Проблема е с капаната видеокарта. ПОМОСТ! Бате, вършил ще го спечели. ПОМОСТ! Брат, вижи колко се нека дърне. Еми да, ще го спечели. Не, гледай. Мале, това мико е по-тъп от йо, брат! Колко сме живите? Трима. Оле, на то наистина е по-просто всичко. Брат, не карай зад мен, не карай зад мен, разпръсни ги! Ма те никой, то никой не идва. Идва един пред тебе. Айде! Камиля на щупа, ела хваната. Книга. Дропшот. Къде е циклона? В супер. А, ето го. Така. Мотора не го взимай, защото няма задна, а задната ти е много важна. Към... Айде, момчета, отивам за буста. Бутай мотор. Кой мотор първи ще излети? Ух. Не знам кой за буста, обаче. Ей, слез ми от колата, бай, чш, къде е мотор? Аз съм първия мотор. GG. Той е точно до колата, ня! Не успях да го убия. Ох, рак, рак. Какъв рак бе? Драк! Ма аз имам чувство, че те са... Та, кола май умря! Да! Или това беше мотор? Не видях. Димън драк! Оооо! Как те изнеса? Олеле, олеле! Не! Не дей! Не дей! Тука сме съотборници! А, пф! Айде бе, мотористите! Не ме блъскай, бе! Не ме блъскай, бе! Минах през Севаста! Много хора умряха, бе! Аз опитам да засека някоя, ама не става. Аз опитвам моторите да ги изнеса. Така, умри! На това му пуши! На Преславчо му пуши, ударете го! Къде е Преславчо? Ми, от другата страна е. Чем от другата страна. Ох! Абе, то от тази страна станахме много коли, бе! Че е звано. То от едната страна са само мотори. То, пич, какво направи?
Чакай, отивам от другата страна. Ама само мотор. Не го оцелих. Преславчо мотор му спира. Да му спре! Живота. Убих ли го? Не, не успях. Не успях, човек. Шорти ли беше с мотор? Да, аз го. Една кола умря току-що. Чакай, какво? Това не беше човек ли? Умри, умри! И не успях да го убия. Той е със слаба кола, така че ще го бутне. Бот! Аре, бе, къв си ти с този скутер? Мале. Да! О, колко ти лекно е. Тихо! Тука сме, тука сме всичките. Ей, затова казах с кола! Опа! Умри, бе, крадец! Умри! Yes! Бага, бага. Има един моторист! Той плуши и гръмна май накрая. Той повикам, ще прицеля. Yes! Yes! Айде! Мачкай! Айде. Добри лунт. А, виж, Крис, виж Крис купо на пица. Не, издека ме спида. Опа, крадец! Брат, десинква ми! И на мен е малко. Ама това си ми е от хубавия компютър. О, дай ми спих буста, мерси. Дидака му направих рампа. Маля, то... Между другото, аз съм с доста лош мотор. Преславчо! И на него му направих рампичка. С мотора на Преславчо. Тя му другата страна. Човек с мотори, не е оферта. Пробвал съм, яко е, ама не и за финала. Да. Тоф от брата ще могат катава майката, фамилията даже. Аз съм изкъвам номера мотора, който исках. Не! И то ма избъсна. А то пич, защо е Lenovo? Аз ли имам още сега. Защото не си е сменило името. Ама това не е хубаво, чакай. Пиши му. Аз нямам буст, трябва да си взема. Буста е живото спасяващ. Още е рано да има, все пак. Я чайте са. Аз ще бъде да оживея. Еее, шорти бъдете го взе. Да, точно бях пред нея. Оооо! Майко, майко! Какво ме направиха, човек? Буст! Взе го. Пацевата, как ни падна? Добре. 23-ма сме живи. Какво казах аз? Ох, майко. Нещо обърках числата. 23-ма сме живи. Добре, значи правилно съм казал. Умирайте, умирайте, твари! Искам се чаржна в някой. А, да опитах се да го блокирам! Умри! Той е с корума. И то бронирана. Кой бе? Ми тука някакъв. Не е крадец. Ударих му тъда. От другата страна има... Мрет, мрет! Yes! А то оцеля, моля! 15. Отидах от другата страна. Мотор! Окей. Брат, удари ма ръбчето. Не, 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 бързо, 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 бързо! Не забравяй, че съм стеклон, бе! Тук има ли, няма ли, не знам! Буст, буст! Четирима сме. Ти жив ли си? Не, аз умрях. Бате, печелиш го два пъти. Дали? Едно в едно. С Севаст! О, не. Yes! Yes! То жив ли е, бе? Оцеля. Ааа, не! Питай се да го пуснеш. Не мога. Не! Първи умрях! Човек! Е на толкова! Близко. На първата игра нямах късмет. На втората нямах. Е, третата вече я спечелих. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Ба-бай!